дискусионно студио. Значи, ако няма тези 1200 лева на ден, никой не бива да се нарича Homo sapiens. На месец. На месец говорим естествено. Ама естествено! Значи, ако няма тези 1200 лева на ден, никой не бива да се нарича Homo sapiens. На месец. На месец говорим естествено. Наречете ме хетеросапиенс тогава. Яна! И Жана! Прекрасни! Невероятните! Яна! И разбира се, Жана! Две момичета, които приемат нещата много навътре. А ние сме Майнов И Кръстев, две момчета, които пък много си падат по точно такива чувствителни момичета. Ама толкова си падат, че сега ще ги питаме. Директно ли да ги попитаме? Разбира се, в прав текст. Момичета, от името на всички български мъже ви питам. Имате ли си гаджета? Браво! Искате ли да ви намерим? И па веднага да. Жано, ти що мълчиш? Жана има гадже. Жана излага. Но както и да е. Детектора на лъжата каза, че ти си излагала. След тежък кастинг, в който взеха участие над 2 милиона български домакинства, ние се спряхме на най-подходящия. Яна, тя си има гадже, за тебе става дума. Искам да му обърнеш специално внимание. Млад, амбициозен, напорист и вече много известен. И най-важното, и той си няма гадже. 7 дни ТВ, жар! Много съм добър. Перфектен си. Меги, ти ще споделиш ли това, което казахме преди малко? Да. Ти имаш гадже? Да, имам. Не смяташ ли, че не трябва да имаш, защото пред теб имаш толкова много време, толкова много гаджета, може би ще смениш. За какво ти е гадже? Що не го оставиш? Ето тук водещия елегантно загатна за намеренията си. Между другото си много красива. Мерси. И с това деколте направо не ми се иска да си говоря съвсем. Между другото, помисли дали не искаш да оставиш твоето гадже. О, Ромео! Защо си ти, Ромео? Между другото, помисли дали не искаш да оставиш твоето гадже. Ама то както е тръгнало и да го остави, и да не го остави, водещия ще си я открадне още до вечера. А гаджето ти? Не казвай само, че е турчин. Да. Много съм добър. Страхотен си, да не си посегнеш. Няма страшно. Кажи ми нещо за твоя личен живот. Какво искаш да знаеш за него? Как прекарваш живота си, времето? Добре. Това значи добре сега. Каза, имаш гадже, ми кажи нещо интересно. Какво интересно ти кажеш? Кажи какво те интересува. Кажи какво те интересува и За казвам. секс няма да те питам. Така ти се иска. Да видим още веднъж тази достойна за учебник свалка. Ти имаш гадже? Да, имам. За какво ти е гадже? Що не го оставиш? Между другото си много красива. И с това деколте направо... Кажи какво те интересува и За казвам. секс няма да те питам. Между другото, помисли дали не искаш да оставиш твоето гадже. Много съм добър. Хора! Братя българи, роми, турци, македонци! Пазете си гаджетата. Този човек не се спира пред нищо. Много съм добър. Много е добър. Обаче на времето имаше един още по-добър. Сега, някои твърдят, че е леко поудъртял. Ние не вярваме. Канал 3, 1:1. Зрителя да чуем. Ало, Да, Саше, да. абе, що не си лягаш ти от одей само Л? Ще и тия майче момченца да коментират? Ами ти само от одей ти не виждаш. Да. Белял си вече. Да, бе. Лягай си вече, е късно. И не чувам. Не само не виждам, а и не чувам и въобще... Ами точно това е, че не чуваш и само и и В от одей, бе, Саше. Да, бе. Ти от един час само и Ама... На нас какво не остава да кажем? Саше, Да. абе, що не си лягаш ти от одей само Обаче Сашето не си легна и стана тя каквато стана. Зрителя да чуем. Да. Ало, добър вечер. Добър вечер. Може да говоря в ефир? Говорите. Моля? Вече говорите в ефир. Моля? Вече говорите в ефир.
В ефир сте, как да го кажа, не знам. Не го чувам по телевизора. И тъй като този разговор продължи около 45 минути, ще пропуснем някои фрагменти и отиваме директно на смислената част. Господин Иков, може да ви кажа няколко приказки? Може. Защо? И аз това се чудя. Няма какво да се чудим. Повтаряме го. Може да ви кажа няколко приказки? Може. Защо? И аз това се чудя. Трудно е. В събота беше трудно. Абе, и в сряда сутрин не е лесно. 7 дни ти ви утрин. Ало? Ало? Да, слушаме ви. Ало? Да? Чувате ли? Да, много добре. Никола се казвам. Кажете, госпожо. Най-напред се извинявам с тези хора, които искат да се изкажат, че аз може малко повече ще им отнема по 1-2 минути. Да? Първото, което искам да кажа, вие сте млади, не знам дали помните. За Мариана не знам, ама Колев помни. Първото, което искам да кажа, вие сте млади, не знам дали помните, когато дойде царя първи път, неговият художник пита го: Ваше Величество. До тук нищо странно. В 7:16 Колев търпеливо изслушва ранобудната зрителка. В 7:42 обаче нещата започват да стават странни. Ало? Да? Добро утро, чувате ли ми? Чувам ви. Николова се казвам. Кажете пак, госпожо Николова, вие се обадихте? Николова. Да. Много се извинявам за хората, които ще искат да се изкажат. Може да отнемам по 1-2 минути и тях разговори. Но става въпроса, тук, когато вие сте млади, когато идва царя, на негови художник каза: Ваше Величество. Опа! Мариана се усети. На вашето семейство вреда и ви изселиха. Сега, госпожо Николова, прекъсвам ви, защото това, което казвате в момента, вие го цитирахте в началото на нашата програма. Нека да ни се включваме по 2 пъти. И добре, че Мариана е там. На вашето семейство. Яна! Браво! Невероятно. Мерси на Яна, мерси! И мерси на Жана. Готова ли си за близкия план? Жана, поправи ли косите? Ох, тея две жени. Добре, че ни послоняват от време на време. Така е, много е добре. Да. А то не като във Варна. Като отидем, айде, аз имам приятелка, тя ще ме прибере. Ама Кръстев къде ще отиде да спи във Варна? Това е някой съдържателка на сладкарница, 100%. Така е. За съжаление, скъпи приятели, Да. мен даже в студентските общежития не успяха да ме пуснат. Така е, оказа се, че са били много пълни. Заети догоре. Да. От кого? Защо? И ще се освобождават ли скоро? Репортаж на абсолвента Курдов. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Стефан Курдов и се намирам до блок номер 13 на Технически университет, град Варна. Какъв е вашия случай? Как се казвате? Радомир Добрев се казва. Ами, взехме си настанителна заповед от инспекторката. Как се казвате? Димитрова. Додахме в 13-ти блок и показахме настанителните заповеди. На кой? На управителя, да. И той ни каза, че просто е невъзможно да са ни дали такива заповеди, защото стаята е заета, запазена е за турци, които се очакват до няколко месеца или до Нова година. До няколко месеца или до Нова година? То не е Балкан туризм. И имате настанителна заповед или може да си влезете в стаята? Да. Колко е наема в общежитието? Студентския наем за студенти в Технически университет е 55 лева. А вие сега сте на свободен наем и е малко по-скъпо ли? Да, по-скъпичко. Няма ли студентски съвети, нещо не сте ли предприели? Ами ние се отказахме, когато ни казаха, че няма начин просто да се настаним и че единственият начин е да не се хареса стаята от чуждестранните студенти, които очакват. Скъпи приятели, разговарям с една от студентките, която е настанена в блок 13 на Технически университет град Варна. Лесно ли стана настаняването? И кога се настанихте вие?
Ами настаних се някъде в средата на септември, не беше особено лесно. Защо? Защото казаха, че за блока са отпуснати само няколко стаи за студенти от Техническия университет. Какви студенти? По-точно да разясним на нашите приятели. Не казаха за студенти от Техническия университет, които могат да се настанят с настанителни заповеди, които ни създават от МЕИТО. Казаха, че всичко останало е запазено за турски студенти, което всичко било платено, просто чакали да пристигнат турските студенти. А имаше ли свободни стаи? Ами, според мен имаше много свободни стаи, понеже блока беше буквално празен. Тук-там се виждаше някой настанен. Според вас правилно ли е в България общежитията да са заети с чуждестранни студенти, Не, които имат повече доходи, а живеят на по-евтини цени? Не, според мен не е правилно. Според мен трябва да са българските студенти на първо място, понеже ние сме си студенти в България и си имаме правото да си живеем в общежитията, които са към нашия университет. Така българската интелигенция, бъдещето, се налага да живее в едни много странни обстоятелства. Има ли свободни стаи? Предполагам, че има. Не съм сигурна, но предполагам, че има, но те са запазени за чуждестранните студенти. Поред вас правилно ли е чуждите студенти да бъдат много по-привилегировани, за разлика от българските? И каква е тая политика според мен? Не е правилно. Не знам, аз съм твърде против това, защото ние сме си граждани на България и мисля, че би трябвало ние да сме на първо място, а не чуждестранните студенти и те да имат по-добри условия, по-лесно да се настаняват и така нататък. Кои са с преференции при настаняването? Какъв смисъл? Каква преференция? Има ли и настанени чуждестранни студенти? Да, чуждестранни студенти, те са студенти на Техническия университет. С преференции ли са те? В какъв смисъл преференция? Точно. Не, те си идват с настанителна заповед и се настаняват. Плюс това имам договор сключен с турския представител, който е тук за България. На кое представител? Да добиеме яснота. Консорциум. Това е училище в Техническия университет. С който имам сключен договор, че ще му пазя местата. Даже в момента той ми ги е платил, без да имам студенти в стаите. За тия стаи. Те са в Турция още, стаите са платени. Ето го парадокса. И как така? Дали няма други български студенти, които се нуждаят от общежитие? И има ли такива, които си подали молба, нямат къде да бъдат настанени и трябва да се домогват до частни квартири? Какъв е проблемът тук? Че има български студенти от технически, които имат нужда от общежитие, а явно няма места. А турските стаи са платени. Да. От кой консорциум? Балкан консорциум. Кой е той? Дайте яснота на нашите. Фирмата, която те си имат също, те са също студенти на Технически университет и имат договор с Технически университет. И за тях те са длъжни да им осигурят също места. Не са ли длъжни от българска страна да бъдат подсигурени стаи за студенти, които са в затруднено финансово положение? Колко струва една стая, между другото? Трябва да се обърнете към Техническия университет. Имам договор с Техническия университет за цените в общежитието, които са от... За месец на български студент и на чуж граждани. 55 и 85 лева. И колко стаи има заети с студенти от чужбина? Чужи студенти? Да. Сега не мога да ви кажа бройка, но да кажем около 80% са турски студенти. Моля? 70%. В България, в българско общежитие? Това не говорим за българско и за чуждо общежитие. Това е общежитие на Техническия университет. Тези студенти също учат в Техническия университет. Не виждам какъв е проблема. И как може 30% да останат за българските студенти? Това не мога да го разбера. Те какво става с тях? Как какво става? Те идват от чужда държава. Не, говоря за българските студенти. Има ли молби, които не са удовлетворени? Това не интересува. Има молби, деца в Техническия университет, оттам ги пращат български студенти колко да настане. Така, при кой трябва да отидем, за да... Там има инспектор на настаняване. Госпожа Димитрова се казва. Доколкото знам, студентски съвет са предприели нещо. Миналата година, когато се настанявах тук, просто така случайно съвпаднах с студентски съвет, когато се караха с управителите, как може да гонят момчета без предупреждение. Другото, Има ли такива случаи? Да, имаше такъв случай. Други познавам хората, които са изгонени без предупреждение. Още нямаха даже и месец живяли в блока и ги изгонят. Кой ги е изгонил? Управител? Предполагам, че да, няма кой друг да ги изгони. Зали по цял свят е така? Съмнявам се. Да се надяваме
да се реши този въпрос. Това е за сега от мен, Стефан Курдов, за Господари на ефира от град Варна. Добре! Хубаво, дадено общежитието на концесия. Добре. Обаче, добре, колко пъти добре ще кажеш, обаче не е нормално. Там да има стаи, които стоят празни, видите ли, предплатени били. Докато нуждаещите се студенти стоят без дом. Нали за това са студентски общежития, а не ресторант, за да се резервираш маса и да те чака. Така, смущаващ е и въпроса, защо чуждестранните студенти се ползват с предимство пред българските, едва ли са по-нуждаещи се. Ние ще продължим да следим случая, за да си отговорим на тези въпроси. А за всякакви други странни и чуждестранни недоразумения сигнализирайте на телефон 946-3327. Или в интернет адрес gospodari.com. А сега, след като хакна 3 сайта и 5 девственици, е ред на Bye Brother 3. Ще гледаш, що ще изплющи? Bye Brother 3! Сработа е да ги гледаш! Добър вечер, здравейте, скъпи приятели! Вие сте с шоуто Голямата халка, което задушава кого? Шоуто на Дим Дуков, шоуто, което не щи престано обижда. Аз съм вашия любим Дим Дудуков. Вашите аплодисменти, бе не ви чувам, Били по-познат. Духовните се викат отец Дамаскъс. Шикайте, що отец Дамаскъс? Ами както знаете, бивши чергей, бивш духовник няма. Затова от тук нататък може да ми викате отец Дамаскъс. Ама има ли такъв отец, бе хора, не ви чувам. Дами и господа, това вече при нас е светлото бъдеще на всички български деца. Трудната Светлана. Как се чувстваш? Добре. Хай, Американ Пай! Значи, здравей, Дим, само така една поправка вече искам да ви кажа, че съм лесна и винаги съм била. Така ли, браво, много добре. Знаеш ли, че ти викат гръщата Светлана с големите цигари? Виж сега отец да го дух. Не съм да го дух, аз съм Дамаскъс. Да го дух всеки може, ама Дамаскъс никой не може. Аз не знам как ми викат и не ме интересува. Най-важното за мен е аз и Амбър да сме щастливи. Ти, Светлана, добра майка ли си според теб? Аз съм най-добрата майка на света. Грижа се добре за детето си. Като запаля една цигара и после го повтарят 1000 пъти, а аз денонощно съм си до детето и въобще не пуша. Не? Скоро всичкото от 5 месеца. Браво! Тя не пуши! Не. Тя не пуши от 5 месеца, ама има ли такава лъжкиля, бе, хора? Светлана, момент. Искаш ли сега да видим едно видео заедно? Добре. Видео, моля. Да зебята ли затръскам или ще ми дадеш някакво така? Ще ми тая. А нещо за пиване, няма ли нещо? Мазут пиеш ли? Не, мазут само до 7-я месец ми позволява, доктора. Сега нещо малко по-леко. Например, водка може нещо. Не може. Ликьор. Какво ще кажеш за това видео? Това е долен монтаж, въобще не е вярно това. Отец да го еб. Дамаскъс, ама аз отец Дамаскъс, ама какво? Да, кажи. Добре, отец да ме еб, както и да е. Това са спекулации с мен. Аз най-много една цигара да съм изпушила. Даже сигурно съм така и допушвала нечия, а алкохол в устата ми аз въобще не съм слагала, аз не пия. Тя не пие, бе, хора, бе, Светлана не пие, бе, хора. Има ли такава лъжки на вашите аплодисменти, бе, хора? Светлана, въпрос. Вярно ли е, че си родила не едно, а 3 деца? Не, това не е вярно. Не е вярно. Добре, видео. Говори, Bye Brother 3. Та Светлана роди не едно, ами 3 деца. Зато и вие трича сте тръзначки. Bye Brother, ти баща, ти майка, дай на цигара. Айде на здраве. Кога сме най-зле? Така не сме. Има ли такива момиченца, бе, хора? Светлана, твои ли са? Тия 3 изродки въобще не ги познавам. Изродки? Да ме еб. Няма да те еб, а мене ще ме еб. Но това е друг въпрос, аз съм Дамаскъс. Сега тук е моята Амбър, аз искам да ви я покажа. Ето сега ще я видите. Амбър, ела тук да те покажа. Има ли такова дебенце, бе, хора? Чудехте се защо корева е толкова голям. Вижте колко мавте се е пръкнало, бе, хора. Има ли такова раждане, бе, хора? Мами, дай ми една цигара, че сега се опитва да ми... Майко, и аз искам да запаля една цигара. Не, мами, сега е време. Да ти кажа честно, сега е време да сучиш. Майко, мила, има ли такова? Кърми ли такова? Искам такова нещо, бе? Ще може, де! Гладно дете. Много добре. Харесва ли ти кърмата, моето момиче? Много хубава кърма, майко, от нея кашлям като магаре сутрин. Дайте, дай, бе. Дай аз да си дръпна, стига си прохала, бе, дай, бе. Мамо, дай 5000 лева. На баща си се мет. Като баща си ще издира с кинките. Дай тогава една
цигара! Дай му една цигара с приятелски да че му удари на шамара. Има ли такова семейство, бе, хора? Има ли такива лъжци, бе? И понеже си много добра майка, аз, отец Дамаскос, ще помоля да задържиш бебето. И помни, полива я 2 пъти седмично и не повече от 1 кутия цигари на ден. Ама какво е това, бе? Ето, че и голямата халка си има бебе. Има ли такова шоу, бе, хора? Чакай микрофона, моето детенце. Чакай. Майка, не съм ти майка, не съм ти баща. А сега, така. Скъпи приятели, ще се видим с вашите големи халки и утре вечер. Дудуков, ако беше ядене, щеше да е чипс, при това лют. То ти, ако беше ядене, щеше да има за всички. Не, само това щяха да преядат. Да. Това беше всичко от нас за тази вечер. Гледайте ни и утре, когато. Не е въпроса сега да изплющим един нов правилник. А сега мъдрост. Скъпи приятели, в морето на живота едни гребат, други ги гледат. Дали сте гребец или очевидец, си е ваша работа. Но точно сега, ако решите да сте гребец, ще изтървете Яна и Жана! Идвай бързо към вкъщи, ключи, мълчи. Не те чух добре, ти ли си хазайка? Твърдо не! Идвай бързо към вкъщи, ключи, мълчи. Не те чух добре, ти ли си хазайка? Твърдо не! 1, 2, 3, стой, колко мегахерца? Чуй как моя хип-хоп се мандахерца. Кой съм аз и кой е твоето тъпо момче? Не знам обаче, аз се пуша това пасе. Като няма много мозък, нека пасе. Ти нямаш сърце, ти си не ГВС. Да си играем на доктор и бъди надута. Сега мери температурата на темерута. Ръце празни, очи пълни, виж кой е първи. Сама се карам да ляга водоравно. Вишем си, твоя стил мира бавно. Идвай бързо към вкъщи, ключи, мълчи. Не те чух добре, ти ли си хазайка? Твърдо не! Идвай бързо към вкъщи, ключи, мълчи. Не те чух добре,